Здравейте! Днеска ще се включим с сладкарска част. Ще ви покажа една малко по-интересна бисквитена торта, която е много лесна, но пък е малко по-различен. Крема е по-вкусна от обикновеното, защото не е нечисте или готови кремове на доктор Йоткер. За днес ще ни трябват бисквити, може с маслени бисквити, аз предпочитам. Смятам, че са по-вкусни. Шоколад, поне 74%, може и шоколад на палети, кокосови стърготини, какао, лимон, аромат, ванилова захар, сметана сладкарска и нашия посредител ще бъде кондензираното мляко и да ще ги потапяме в кафе. Така че време е да започваме. Ето, започвам с нарязването на нашия шоколад. Нарязвам го на малки купчета, защото искаме да го добавим вътре в самият крем. Искаме да се усеща. Тук си изливаме сметаната в купа дълбока, където ще ни е удобно да я бъркаме или разбиваме. Аз ще я бъркам на ръка. Така че ни трябва дълбока купа, защото ще пръска първоначално при самото бъркане, за да не стане навсякъде в сметана. По-добре да е възможно по-дълбока метална купа. Продължаваме с едно пакетче ванилова захар. Отваряме се едно пакетче ванилия, по-точно ванилова захар, тъй като тази захар е по-ароматна и смятам, че е доста по-добре и става по-вкусна самата торта. Едно пакетче изсипваме. Разбира се, това кондензираното мляко е сладко, но с кафето и шоколада се балансират доста добре, тъй като нашия шоколад е малко по-горчив и става доста приятен вкус. Аз ще объркам на ръка, продължавам така и ще се видим след като сме готови с сметаната. Едно бъркаме с миксер, там обороти са доста големи. Продължаваме. Ето след обилно разбъркване около 7-8 минути се започва да се образуват мекушчета, после почва да става на крем. Разбира се, това ако имате миксер, може да го направите с миксер, но аз тъй като нямам, просто трябваше да се разбие крема с баркалка на ръка. Ето такива бръкчета е хубаво да я дадат, да се получи, трябва не твърд крем, не мек като меренка, а твърд крем не трябва. Ето продължаваме с нашето бъркане, като стане твърд крем, при който да може да стои в купата без да се обърне. Ето така. Тъй като искаме да се удържим цяла нощ и ни трябва да стегне хубаво, а не да тече. Ето така може да се държи в купата при движение. Търсиме се. Измиваме се бъркалката, защото не е необходимо да е напред. Търсиме. Също иска да проверя къде е нашия крем. Нашата сметана е готова, след дълго разбиване на ръка, 5-6 минути. Това беше с разбиването на нашата сметана. Вече имаме твърд нашата сметана. Като твърд с някакво идва ред да си прибавяме кондензираното мляко. Тук няма захар, тъй като самото кондензирано мляко е 9%, доста сладко и няма смисъл да слагаме ние. Слагаме половината, което е около 200 грама. 90% от нея изсипваме. Тук разбъркваме. Слагаме се и кората от нашата портокал, тъй като цитрусите придават изключително приятен, свеж вкус, особено пък сега като е лято, това е много по-добре
се усеща и много по-вкусно стават цитруси, дали е портокал, грейпфрут, лимони, лайм, винаги придават един каквото е било, винаги е по-приятен добре дошло. аромат Аз искам лимоновия вкус, и вкус. тъй като Така в да има. момента смятам, че е приятен. Така. Ще много добре нашия крем. Ето е нашия шоколад, Ето прибавяме който нарязахме на шоколада, малки парчета. който нарязахме на Искам да купчета. прибавя Тъй като него, за искаме да може в когато самия крем да се стигне в усеща хладилника, самите самия парченца крем шоколад. и самия шоколад. Сега И когато го разбъркваме дъвчеме, се усещат леки парченца шоколад, като парчетата на шоколад. ярките от сникерса. Така че ние Кондензираното искаме просто да добавяме мляко. тая идея за парченци шоколад, а не да се губи заедно с всичките вкусове вътре и няма да сгрешите. Ето, че нашия крем Повярвайте. е готов. Продължаваме Сега напред, идваме си като друга купа. хубаво разбъркваме Ето другата крема. купа. Половината крем Тук реших да го ще ви изпъваме покажа какво ми вътре. беше какаото. След което Тук разделяме крема на две Наред. части. В едната купа нашето слагаме какао, ще го направим. чистия в крем, два а в цвята. другата слагаме какаото. Тук слагам Разбъркваме него да се смесят цялата смес, целият ни крем да се смеси. така, да добавим Хубаво малко взема навсякъде. така приятен Не вкус. се притеснявайте, че може да спадне самата сметана. Тя вече е разбита Ето на разбъркахме твърд сняг нашия. веднъж. Така че другата просто част от внимателно него. разбъркваме. Идва ред за сглобяването. Ето, двете смеси вече са готови. Идва Здравейте, ред на имаме нашето един нареден сглобяване. блат. Тук имам Вече- един ред сега ще покажа Сега как съм ще го повторим направил абсолютно долния. същото, Това е което абсолютно направихме точно преди същото. малко. Това, което ще видите в момента. Така да почнем да наредим Казваме нашите се бисквити. нашите Ето, бисквити. наредим така, Тапяме не ги в държим нищо от много кафе. в самото Разбира кафе, се, тъй като може става да доста мек бъде и почва да се разпада. амарето, портол, Трябва само да ги, някакъв вишнов сироп или някакъв уважиме, плодов сироп, каквото Съвсем леко да решите, но поемат аз от просто реших да кафето, използвам кафе. В смисъл, защото, защото след като най-достъпно, стоят, те пак започват да най-икономично попиват от и самия крем и стават много меки, ние стават смятам, като че най-добре се съчетава с спе тези и масни стават много бисквити и приятно. кафето. А искам все Продължавам пак да и да нареждаме запазим нашата лека торта, гледаме да ги тях. наредиме Така, колкото се сега може плътно, нареждаме. да има навсякъде. Разбира се, Ето, да много погледнете кратко ги как потапяме в кафето, става. тъй като не искаме Може самите бисквити да подгизнат нареждаме. и да пуснат абсолютно Вземаме- цялото кафе вътре в самия крем, къде ще го развътне. Да, продължаваме. Нас не колкото трябва да може стигнат крем, който по-плътно една вечер ще нареждаме се нашите получи. Така че просто ги бисквити. потапяме за една секунда много бързо Така, и така редиме хубаво една слой до друга. бисквити, слой крем, слой бисквити, слой крем. Ето, Разбира мисля, се че и тук ще с стават бисквитки. кокосовите сървотини Тя между може тях. така леко да не Ето съм отдолу. продължаваме да нареждаме Трябва да нашето- дойде така отгоре. Нашите нашия бисквити пласт бисквити са готови. с Ето ще дойде ред на бисквити. това е крема с шоколада ето идва слагаме. ретина, крема, Той е който чистия крем, прибавяме. където е. Това е чистия крем без какаото. Размазваме. И така. Аз използвам И може да гумена шпатула, защото сложим част от най-лесно се другия. разпределят. Разбира се, има и не И дълги имаме място за шпатули, един които са ред още, който ще бъде продълбати отгоре. и са специално сладкарски. Идва ред. Ето, това Сега беше ще идеята сложим на втория крем. вкусните Виждате как сървотини, има един които контраст, помагат как да- има един цвят там, който не е на пети чисто бял дъжната крем, но влага, пък и какаото подава според доста такава. приятен вкус. Също и така Ето това придават е още моята една добавка, допълнителен кокосовите вкус, стърготини. Когато който смятам, че спрат доста заедно добре се отива. цяла нощ с крема, кокосовите стърготини, Става шоколада доста вкусно. и цитрусовата кора Кокосови на лимона, стърготини. това нещо Сега става нещо повтаряме уникално. същата процедура. Дори Отгоре. да подбава баунти, но не толкова И остър. ще изсипем другата част от нашия вкус на крем. кокос, просто се балансират всичките неща. Ето, това Ето, не е ще- последния ред Самия от край, ето тук остана нашата торта. място. И Ето, така вижте трябва как да ги- накрая има едни остатъци, хубаво. например, в смисъл малко разстояние.
и може пък да няма с чупим парченца, парчето от които бисквитата не е и проблем. ако са останали И от използваме. долните слоеве, Искам да запълним използваме тях. част, където е Тъй нашия крем, като нас не за да трябва може да да запълним има тая еднакво бисквита част горе, навсякъде. където е. С парчетата все пак няма да ги фърляме, дали сме пари за тях и е добре да ги използваме. Не е хубаво да се фърля храна, която е годна за ядене. Ето така да вършваме. В нашия ред използваме всяко парче, което може да влезе в този пъдел. Ето, идва и ред да изсипеме последната част крем който е смесен с от какао. нашата торта и продължаваме да заглаждаме. Разнасяме така навсякъде нашия крем. Стараме се да има как се казва, буквално до ръбчето на самата тавичка, самата форма, в която я правиме. Колкото може го изглаждаме. Изгарят на кокосовите стърготини. Така слагаме Ето отгоре. и пак слагаме кокосовите стърготини, защото това е тази промяна, тази идея, която искам да ви дам. Малко по-различен вкус, малко по-различна подредба. Така. Може да видите, че доста стъпки има и доста усилия, но реално погледнато не отнема толкова много време да се направи. Направите ли веднъж, после поне 2-3 дена ще има да се яде от нея. И така отгоре е напълно достатъчно. За да засилим с първия вкус и дори малко да добавим малко цвят, пак настъргваме на последния слой малко лимон. Имаме по средата, имаме от най-горе. Вижте как се образуват едни жълти малки парцалчета, малки лентички. Това дава много приятно. Разбира се, отгоре може да сложите някакви плодове, като ягода, портокал или нещо друго, но аз реших да е чиста, мисля да става като плодова торта, така че да се усещат бисквитите. Трябва да изчакаме, разбира се, ето, тук до утре, защото на своя край. Тогава ще е най-вкусна. Сладкарството, търпението е доста голяма част от вкуса. Така че проявяваме търпение и ще се срещнем утре отново. Гледаме колкото може да я загладим. Ето е нашата торта на другата сутрин, където е простояла една вечер. Аз се правих в 11:30 вечерта, значи е стояла до към 11 сутринта. Мисля, че беше нещо такова. Така че около 8-9 часа са достатъчни. Режем се едно парче от нашата торта. Тикаме, ще видим готовата част. Ето вижте, това е готовата торта, нашата част. Доста е приятно, бих казал. Може да се направи солен карамел, може с някакъв сироп да се поле, но търсиме вкусна и различна торта. Отваряйте, това е моята идея за една по-различна версия, в която не се изискват много усилия, изисква се просто малко търпение и определено няма да съжалявате и ще искате да се похвалите с нея. Приятен апетит и до скоро!